Ай. Браво. Ето, видя ли какво са били летящи фенери? И като изгори фитилчето и пада на земята. Дори няма да падне, да се представи. Не, той ще отиде доста. Вятъра го носи така нататък и има чувство, че слиза на това. Ага, значи ще се издигне още. Като гори вътре, топлия въздух ще го бъде на Да, да. и такива